Без живот няма любов. Дишам в моменти без изход, но някак без дробове. Като на автопилот, щото така свикнах и за капката въздух се боря, дори когато няма дъждове. От нежни, мили, радостни мигове, но когато е сиво и тежко и даже само гърми, какво съм се вкопчила в този живот, сама не разбирам се и не спирам да търся смисъл, причина и брод. За дар да го имам, благословия. И понеже в тази реалност отдавна имаме, отдавна научих и знам, без живот няма любов, а това всичко е, за други светове и измерения дори неща да питам и да знам. 1 октомври 2024 година обещах клипче стихче, за да мога да го разпространя и да ви пожелая един хубав уникален ден, да се научим да ценим живота си повече и наистина да го живеем, а не само да съществуваме. И при условие, че много хора се хващат за това, доколко имат финансови възможности или не, аз смятам, че качеството на живот се измерва в нежните милувки, в усмивките, в топлите погледи и в далеч по-други смислени неща от финансите, макар че и те са нужни. Нека да ценим повече времето си и да осъзнаеме, че да сме на този свят е благословия, колкото и тежко да ни е и колкото и трудности да преминаваме в живота си. Хубав и уникален ден, приятели! Очаквам ви до вечера в 22 часа, моето предаване на живо. Благодаря ви, че ставаме все повече. Обичам ви и ви прегръщам.